Ох, ти изобщо обръщаш ли ми внимание? А? Къде гледаш този телефон, обръщаш ли ми внимание? Днеска в кафето аз му приказвам, той седи какво? Какво става? Що? Може направо избиваш с телефона. Изслушвай ме. Аз те слушам. Да, с телефона. Какво каза? А? Какво каза? Че ти си едно мое мило тамагоджи. Да. Това казваш ти. Да. Ти си моето мило тамагодженце. Казах ти, че те крайен случай Ало Бургас взимаме и търсим. Там обявите са по-лесни и повече се намират в радост. Да. И после какво стана? Какво стана? Пак не ме записваш. А? Пак не ме записваш. Не да записваш. Ох, моето мило момиченце. Моето мило момиченце. О, моето мило момиченце. Моето мило тамагоджи. Ох, моето мило тамагодженце. Тази панелка, миличък, утре гледайте изберене. Моето мило тамагоджи. Изкъпах я, сега ще направиш на уши. Моля? Изкъпах я, нали?